Мали? На видеоклип. Ай, гръм, не ме хапа. Где да не изяде камерата? Добре, че ми е запушен носа. Много това не реши това. Мончо, не те ли смърди за? Инче е хубав. Нали? Я дай гръм. Най-лошите винаги са най-хубави. Нали? Мен така ми прекъсва госпожата. Я гръм. Ето. Не, само го дай. Хапа, да го изяде. Не, бе, само дай да помириш. Той бе имаш кръв. Не реши. Помириши. Да знаеш. му изяде мусулката. Няма. Да знаеш, това трябва да го гониш. Това трябва да го гониш. Прилича се едно като на малко лисиче. Не, да. Ей! Добре, че не иска подейства този капан. Ма ти иска пора да фанеш, не да. Хора, Ян? Да, явно. Ако дайте го фане, ще го видиш. Дай кучето. Внимавай. Не, бе, пусни го. Пусни го. Браво, дай гръм. Дръж я. Изяш я. Хапа, дай. А я лунчо. Не, бе. Бутни го. Ако стане нещо, Не, бе. ти вина му отхапа носа. Да няма нос. Дръж. Гръм! Кое е това? Дръж, бе. Дръж, бе. Дръж, бе.